Виж, като има много хора, над хората може да им е неприятно да... Не на, на втория етаж. Там ни е етажа, виж. На втория, окей. Прибираме се. Дайте. Мамо и към да ви разкладят котела. Пробва ли си да се изяташ? Май не знам. Я се държа брата. Я вземи тротинетката да я вкараш. А колко карти имаме? Две. А защо нямаме и три? Ами защото толкова се дават две. А колко имате? И те имат така. И тук има. Не, там не я подпирай, чакай. А тук ще я подпра. Е, тук точно по средата на стаята ми. И тук ще има кожа. И другия комплекс. Да. Дъски висят тук в хотела цял ден. Ние тук ще се отказваме. Моля? И какво правим сега? Ай да повикам на Дуро да дойде в нашата. Не, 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 ти ела тук. Кой ще викаш? Дуро. Дуро е долу, закусва с майка си. Не, ще повикам да дойде в моята стая. Ама добре, звъни, не дей да се разхождаш, Райан. Аз ще повикам на без телефона. Майка ми ме позволи да викам Дуро. Ран, дали ти кога да може? Служи се и тук просто. Гидеш? Да. Готово? Не, само един, само един. Махни го. Не, само... Е така. Три, две, едно. Хареса ли ти? Много, много ми хареса, ама не искам. Какво? Не! Ема, нали ти я хареса много? Ето, виж, дай пък. Еми, направи го, ама без пръста, ама само с един пръст и ще стане хубаво. Ето виж. Хайде дойде при нас. Хайде, слагай. Дойде дойде на третия етаж. Хайде, слагай. Аз сега го пожикнах. Я дай пак. Виж, ран магията. Слушай и тук пръста. Бабто. И го няма. Ами се навали. Я кажи бабката. Ето като ви вкарам гледката, как. Има зелено е с едни дървета. Те са червени, както винаги. Червени дървета. Виж, тук има стена. Тук е най-хубата гледка. Я покажи гледката. Хайде се ли? Да. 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 Да.
Ай, Доро! Друже, идваш ли? На етъра. Не на етъра. В моята стая. Ние май не може да. Не искам. Я съм котил. Ама не искам на етъра. Аз съм котил в трябна, в първи клас, тук, на чукара. Тук сме котили от училище. Нали ходи по училище? Тук, да. В чукара. Не, в чукара. Не, в чукара ходихме. Тук идвал ли си? Да, тук съм идвал втори път ми е. Тук сме ходили от училище във втори или трети клас. Айде идвай към моята стая. Айде идвай. Аз ще направя малко. А така мисля още. Нямам забравя никакво кафе, защото не ми е. Е хубаво кафето. Там тук е. Мам се чашка. Ама не знам. Да. Какао ще? Амай. Децата пият мама мляко за какао, това е. Здравейте! Националия мляко за какао. Има ли цени? Цени има ли? Цени няма. Безплатно си е. Благодаря. Мляко, какао, къде? Пак имам тук на тази машина, има какао, да. А това е на пайто? Има. Това е на пайто. Това е кафе ли? Не знам това. А тук ще се услуша. Не това. Не. Спрях го. Вече го спрях. Може ми помогнеш. Ето го. И ще се пия и чао. До следващото видео.
Ам, нямам лъжица да си купя. Еми, ще попитам. Може да ви попитам за лъжица. Ето там на блока, в етия панерчета кафелите, би могло да има. Искаш ли по-голяма? Не, искам това малко, айде. Да избуни.